България се намира в средата на Балканския полуостров. Според много от европейските пътешественици, посетили страната, България е къща от рая. Море, реки, езера, планини, девствени гори, плата и равнини, топли и студени минерални извори са съчетани на една сравнително малка територия. По-голямата част от България се намира в умерено континенталния климатичен пояс. На територията на днешна България се е зародила част от съвременната европейска цивилизация. Според историята, първите данни за човешка дейност по тези земи се отнасят към палеолита, старокаменната епоха. Основател на българската държава е хан Аспарух, който обединява древните българи с потомците на древните траки и заселилите се славянски племена. София е наследник на древен тракийски град, наречен от завладелите го римляни Сердика. В днешни времена това е столицата на България. София – най-големия и динамично развиващ се град в страната. София е свързана чрез международни пътища и въздушни линии с всички близки и далечни точки по света. Българското Черноморие е предпочитано място за отдих от все повече и повече туристи от цяла Европа. То предлага идеални условия за почивка, благоприятен климат, разнообразие от курорти, по нищо не отстъпващи на европейските, и много други предпоставки за едно незабравимо преживяване. Дворци и църкви, руини от древни крепости, минало и настояще се сливат по тази земя, за да напомнят, че от прастари времена тук е кипял бурен живот. Емблематични са селищата Калиакра, Месамбрия, днешен Несебър, и Аполония, днешен Созопол. Много от резерватите по българското Черноморие са създадени с цел опазване на специфичната растителност и животинския свят. Такива са резерватите Калиакра, Камчия, Ропотамо и много други. В резерват Калиакра, например, се полагат специални грижи за запазване на тюленомонах, който е на изчезване, и голямото разнообразие на птичия свят. Балчик се намира на 31 км североизточно от Варна и е разположен на самия бряг. Сред забележителностите тук попада дворцовият комплекс, който се състои от дворец с висока кула, парк с много тераси, пътеки, алеи, беседки от камък с чудесен изглед към морето. В ботаническата градина има над 3000 вида редки екзотични растения, като от много години тя е част от учебната база на Софийския университет. Както и другите курорти по северното българско Черноморие, Константин и Елена, Слънчев ден, Ривиера и в Албена е помислено за всичко. Пълноценна почивка и емоционални преживявания. Водните спортове, конната езда, тениса, игрището за голф са само част от приятните преживявания, които очаквате да ви се случат, когато не сте на плаж. Албена предлага на всеки го по нещо. Атракциони с коли, велосипеди, яхти и платноходи с високо квалифицирани инструктори. Разположен в живописен и екологично чист залив в северната част на Черноморското крайбрежие, курортът Златни пясъци е само на 18 км от град Варна. Курортът предлага пълна гама от летни развлечения – плажен волейбол, каране на джет, возене на моторна лодка, издигане с парашут, екстремни преживявания с надуваеми водни атракциони. От летните горещини, освен със студена напитка, може да избягате и с един професионален отпускащ масаж на самия плаж.
Сред този великолепен горски масив са разположени множество хотели, построени по европейски стандарт и предлагащи всички удобства, както за почивка, така и за провеждане на конференции и семинари. Град Варна се намира във Варненския залив, на около 470 км източно от София. Варна е най-големият град на българското Черноморие, известен също и като морската столица. Делфинариумът е една от любимите атракции за гостите и децата на Варна. Катедралната църква Света Богородица се счита за емблема на морската столица. Интересна забележителност в околностите на Варна са побитите камъни. Едни от най-красивите места по българското Черноморие са реките Камчия и Ропотамо. Курортните селища Бяла, Обзор, Елените и Свети Влас са разнообразни акценти в палитрата на българското Черноморие. Град Несебър е разположен на малък полуостров и на сушата вдадена в морето. Намира се на 37 км североизточно от Бургас. Слънчев бряг е курортен комплекс, който се намира в южната част на българското черноморско крайбрежие. На 6 км северно от Несебър и на 42 км североизточно от Бургас. За по-изисканите гости, Южното ни Черноморие предлага и хотели с много удобства и лукс, в които е помислено за разнообразното изкарване на вашата почивка. Созопол е може би най-старото черноморско селище, възникнало през 7 век преди Христа с името Аполония. Дървените къщи и тесните улички ни пренасят в друго време. В старият град има възможност за нощуване в уникалните созополски къщи. Традиционните крайбрежни ресторанти са пръснати по цялата плажна ивица. Южното ни Черноморие е идеално място за семейна почивка, далеч от шумния нощен живот и атракциите на големите морски курорти. Черноморската карта на България в по-южната си част продължава с ваканционно селище Дюни, Приморско, Лозенец и Китен, както и най-южните ни черноморски градове – Царево и Ахтопол. Синеморец е разположен в сърцето на уникален резерват, който обхваща насечения с заливи бряг на Черно море и гористите върхове на Странджа планина. Забавленията по българското Черноморие никога не спират. Едно от най-атрактивните предложения е, разбира се, посещенията на аквапарк и други увеселителни центрове във всички морски курорти. Удобството да плувате, да се храните и забавлявате на едно и също място е предпочитано от много български и чужди туристи. Повечето заведения предлагат разнообразно меню, но има и такива, които са специализирани – национална кухня, рибни и диетични храни, китайска, средиземноморска, арабска и индийска кухня. Наред с това можете да участвате в дегустации на вино и типични за региона специалитети. Нощният живот в курортите е също толкова активен, колкото и през деня. Тук има забавления и удоволствия за летуващите от всички възрасти. От най-луксозни нощни барове и кабарета до атрактивните открити дискотеки на плажа. Българското Черноморие предлага на туристите изключително разнообразни и атрактивни възможности за прекарване на лятната ваканция.
Още от древността минералните извори на България са едно от най-големите й богатства. Балнеологията тук винаги е била на особена почет. Лечебната вода е навсякъде. Минералната вода е основен лечебен фактор. Високо квалифицирани медицински служители извършват начален, контролен и краен преглед, след което назначават индивидуални програми за лечение, възстановяване и профилактика на всеки гост на курорта. Разнообразието на водни и електропроцедури е голямо. Вани с билки, с хвойна, солени вани, алкални вани, подводен душов и четков масаж, терапия с инфрачервени лъчи, нискочестотна импулсна терапия, микровълни, ултразвук и много други. Специализирани лечебни програми, изградени на базата на чудодейното въздействие на уникалния климат и лечебните свойства на топлите минерални води. България разполага с множество по произход топли и студени минерални извори, разположени из цялата страна. Емблематични за страната са курортните селища Горна баня, Банкя, Хисар, Сапарева баня, Вършец, Наречен, Велинград, Сандански и много други балнеологични курорти и лечебници в България. Те предлагат на посетителите разнообразни алтернативни терапии за лечение на множество заболявания. Пресотерапията се прилага за подобряване на кръвообращението. Лимфният дренаж предизвиква отводняване и тонизиране. Спомага за обмяната на веществата и действа антицелулитно. Истински празник за тялото и духа са етерично-маслените вани с розови листа. Ваната Клеопатра е с мляко за освежаване на кожата. Същинска атракция е римската вана. Тя е с вино и е антиоксидираща. Думата спа се наложи като едно модерно понятие в нашето ежедневие, но всъщност тя би трябвало да отразява начин на мислене и стил на живот. Стремеж към хармония между дух и тяло. Това може да бъде постигнато чрез разнообразни процедури, които се предлагат. Хидротерапия, витални басейни, различни типове сауни, програми за лице и тяло с спа-козметика, различни техники на масаж и всичко това съчетано с хромоаромотерапия. Принципът и философията на спа са красота, спокойствие, ведрина и хармония. Обществото на уелнес се увеличава с всяка година. Философията на уелнес е тялото и душата да се стимулират заедно чрез релаксиращи програми,
термални бани, разкрасяващи и възстановяващи процедури. Комбинацията от релаксиращи процедури и физически занимания води до най-голямото запазване на енергията, което ще ви помогне да се освободите от стреса на деловия живот. В България културно-историческото наследство е огромно. Малко са държавите в света, които са наследили такова многопластово, историческо и културно разнообразие, свидетелство за високо развита духовна култура. Търновград – средновековната столица на България. Това е едно от най-светите места и едно от най-достолепните свидетелства на стародавната сила и могъщество на нацията. Първите следи за живот са открити по хълма Трапезица и датират от 3-то хилядолетие преди новата ера, а останките на хълма Царевец са от 13 век преди новата ера. Днес в района на средновековната българска столица има 12 действащи манастира, които привличат много посетители. Църквите са изрисувани с невероятна любов и майсторство, тъй като тук се създава и разраства Великотърновската живописна школа. На 20 км южно от град Русе се намират скални църкви, параклиси и килии, които са паметници на културата под егидата на ЮНЕСКО. Ивановските скални църкви с добре съхранените си фрески са знак за високия стил на православната живопис през 14 век. Живописта е съхранила характерния за източно-християнското изкуство дух и мистицизъм от живота на Христос и неговият предшественик Йоан Кръстител. През далечният 14 век тук са живели монаси и сихасти и средновековни аскети. Архитектурно-етнографският музей Етера, създаден на открито, е най-големият действащ етнографски музей на Балканите. Той съхранява в автентичен вид културата на възраждането не само на България, а на целия Балкански регион. Най-дълбоки корени в българския бит имат домашните занаяти, обработка на текстилни материали и кожи и производство на различни продукти от тях – шиене, плетене, тъкане. Мъжката работа се свързва с гранчарството, ножарството, производството на различни предмети за бита или музикални инструменти, типични за българската култура, като кавала, например, дървен духов инструмент. Музеят разполага с единствената в България колекция от водни съоръжения. Част от тях са били построени точно тук, още в края на 18 век, каквато е старата мелница Караджейка или водната предачница. Магурата е една от най-големите български пещери. Общата й дължина е около 3000 метра с разклоненията, от които 1400 метра са благоустроени.
Най-ценното наследство в нея са скалните рисунки, около 700 на брой. Това са единствените запазени до днес творения на първобитното изкуство в пещерите от Балканския полуостров, отнасящо се към бронзовата епоха, датиращи от преди 3000 години. Особено ценен е и слънчевия календар. По българските земи и до ден днешен продължават уникалните археологически разкрития. Следи от богата тракийска култура има на много места в страната. Открити са останки от тракийски градове, могилни некрополи и монументални гробници като Казанлъшката, Свещарската и гробницата при могилата Голямата косматка. Последната се свързва с името на великия тракийски цар Сефт III. Намерените находки нямат аналог. Сред уникалните предмети, открити в тях, са 2400 годишна златна маска, римска бронзова статуетка на Орфей, която датира от края на 1-2 век след Христа. Перперикон е един от 3 скални града, открити до този момент в световен мащаб. Смята се, че той е най-старият. Археологическите проучвания показват, че животът на скалният хълм Перперикон започнал още в каменно-медната епоха, 5-4 хилядолетие преди Христа. В края на отминалата ера настъпва истинския разцвет на Перперикон. Култовото място се превръща в голям античен град. Много автори, между които и римският писател Светоний, отбелязват, че в Родопското прорицалище са направени големи и съдбовни предсказания. Тук Александър Македонски разбира, че ще завладее света. И пак тук, години по-късно, Октавиан Август научава, че неговият син ще създаде Великата Римска империя. Мадърският конник е единственият скален релеф в Европа от ранното средновековие. В него за първи път в български източник се чете името Българи. Пловдив е културната столица на България, един от най-старите центрове на европейската цивилизация, по-стар от Рим и Атина и съвременник на Троя и Микена. В старинния Пловдив най-многобройни са архитектурните паметници на Възраждането. Тук се издигат домовете на фамилии, известни с активна стопанска и културна дейност, далеч извън пределите на Османската империя. Боженци е едно от непокътнатите селища в България от времето на Възраждането. Построените къщи създали така наречените колибарски селища в Балкана и всяко носело името на първия си заселник. Еньов ден е празник, който бележи лятното слънцестоене. Българските манастири са сред най-важните духовни и културни центрове в страната. Те са много и всеки един от тях е с богата история. Такива са Рилският и Бачковският манастири. Рилският манастир е основан в началото на X век от пустинникът Иван Рилски, канонизиран по-късно за светец. Това е най-големият действащ до днес манастирски комплекс в България. Още със самото си създаване става книжовно и просветно средище. Селският и екотуризмът са едно от най-романтичните предложения за всеки любител на пътешествията. В България ще намерите гостоприемни домове, запазили традициите в автентичен вид. Много от тях са построени само от камък и дърво, а мястото е специално избрано чрез стари таинствени техники. Не случайно всяка къща е ориентирана така, че да бъде огрявана от слънцето и защитена от ветровете в близост до извор или друга природна забележителност.
Строителите са били едни от най-уважаваните хора, а най-добрите от тях до ден днешен българите удостояват с титлата майстор. Днес множеството планински села и малки градове са притегателен център за туристи и предлагат всички необходими удобства и комфорт. Те се намират в екологични зони или непосредствена близост до биорезервати, където се отглеждат редки растителни и животински видове. Ако сте преспали в селска къща след приятна вечер в компанията на стопаните, ако сте се нахранили с набраната от самите вас прясна, екологично чиста храна от селската градина, ако сте прекарали един незабравим ден сред природата, следвайки маршрута на най-близката екопътека, то вие сте усетили прелестта на селския туризъм. Най-вълнуващо е, ако станете част от цялостния процес на създаване на храната си. Така ще усетите най-вълшебния вкус – вкусът на самия живот. А може би ще имате късмет и да научите някоя от тайните рецепти на българското кисело мляко и как да го подквасите сами, когато се приберете вкъщи. Конната езда може да се разглежда като услуга на спортно-развлекателния туризъм, когато е подчертан спортния характер – конен спорт, на хоби туризма и много често на спортния туризъм, когато се практикува под форма на конни маршрути. Рафтинг означава спускане с надуваема лодка в бърза вода. В България практикуването на този вид спорт се определя от пролетното пълноводие на реките. Най-подходящият период е от средата на месец април до средата на месец юни. Мероприятията се провеждат в небезизвестните буйни води на река Струма в района на Кресненското дефиле. С своите отвесни мраморни стени, които приклещват речното легло на реката, Триградското ждрело е едно от най-величествените в България. Сухата част на ждрелото е много страховита. Западната стена се издига на 185 метра над сухото речно легло, а източната е още по-величествена. Достига до 300-350 метра. Гигантският процеп, който е оформен, е с ширина 300 метра в началото и около 100 метра на север от ждрелото. Това е любимо място на любителите на скалното катерене. Вечният стремеж на човека да полети може да се изпита чрез парапланеризма. Това неземно удоволствие има все повече почитатели. Като всеки въздушен спорт, парапланеризма изисква много умения и опит.
Желаещите да се занимават или поне да опитат магията на летенето, трябва да имат добре координирани движения и добра двигателна култура. На практика може да се окаже, че летенето с параплан не е по-сложно от карането на лек автомобил. В България туристът се приема като гост и може да се почувства като приятел или пътешественик и следовател. Желаещите да прекарат почивката си далеч от напрегнатия живот в града, могат да отседнат в селска къща, да подквасят сами кисело мляко, да занесат вкъщи платно или глинен съд, изработени от собствените им ръце, или да забравят градския стрес, потропвайки българско хоро или реченица. Кукерските игри са колоритен български обичай. Кукерите са препасени с различен наброй, звучност и големина хлопки и звънци. Колкото по-високо са техните отскоци, толкова по-богата ще бъде реколтата. Белоградчишките скали са едно от природните чудеса на България. Те са изваяни от природата в продължение на 200 милиона години. Има места в България, където може да се проследи пътя на виното, от разказите на гостоприемните хора до дегустацията на отбрани вина. България е страната на розите. Маслодайната роза е пренесена в България през 18 век от Средния изток и е намерила най-благоприятна почва и климат в долината на река Тунджа между две планини – Стара планина и Средна гора. Българските планински курорти предлагат уникални условия за прекарване на зимната почивка или за практикуването на любимия спорт. Половината от територията на България се заема от разнообразни по височина, площ и характер планински масиви. Планините Рила, Пирин, Родопи и Витоша. Световно известните курорти, намиращи се в тях, Алеко, Пампорово, Банско и Боровец, са подходящи за почивка, спорт и туризъм през 4-те годишни сезона. Пирин е втората по височина планина в България. Тя е с най-ярко изразен алпийски характер. Условията за спорт и почивка тук са едни от най-добрите на Балканите. Множество ски писти, няколко седалкови лифта и скивлека, възможност за хелиски, обслужени от хеликоптери, специално изграден сноуборден парк. Пистите са обезопасени и идеално поддържани, а за спокойствието на туристите през зимния сезон работи 24-часова спешна помощ. Непосредствено под най-красивата и най-висока част на планината се намира град Банско. Любимо място за българските и чуждестранни туристи. Банско отстои само на 160 км от столицата на България – София, и несъмнено е един от най-предпочитаните ски курорти в страната. Южно от Банско се намира Шилигарника, най-големият ски курорт в Пирин. Лифтът има капацитет 800 човека на час, а дължината му е 706 метра. Непосредствено под връх Тодорка, на 2 км и 450 метра надморска височина, се намира най-високата ски писта в България, на която има условия за спорт до края на месец май. Гостоприемството на българските зимни курорти е уникална комбинация от природни забележителности, богато историческо и културно наследство и съвременни туристически удобства. Архитектурата на Банско, например, е самобитна и автентична, запазила историята на града и духовните търсения на неговите жители. В постоянната експозиция на икони са изложени най-добрите образци на банската живописна школа. Високи стени с двойни порти ограждат възрожденските каменни къщи.
Родопи е най-живописната планина в България. В сърцето на Родопите е перлата на българските планински курорти – Пампорово. Разположен на 1650 метра надморска височина в подножието на връх Снежанка, той е най-популярният и най-големият ски курорт в България. Ски пистите на Пампорово са с различна дължина и степен на трудност. Независимо дали сте начинаещ или опитен скиор, спускането по тях е незабравимо удоволствие. Пампорово е привлекателно място за туристи със своята прекрасна природа, чист въздух, слънчеви и прохладни дни. В близост до него се намират курортните селища Стойките, етнографският комплекс Широка лъка, Момчиловци, Проглед, град Смолян, някои от които са включени в списъците на ЮНЕСКО.